Същност на стереокодирането в UKV FM предавателите с пилот тон. Стереокодирането в UKV предавателите се осъществява с така нареченият пилот тон от 38 кГц. Това се осъществява като на входа на предавателя се подава сигнал моно, ляв и десен канал R плюс R моно, като пилот тонът в стереокодера на предавателят генерира две подносещи от 19 кГц и съответно там се смесва сигнал L плюс R моно плюс двете подносещи L-R и ляв канал и R-L десен канал, т.е. две подносещи от 19 кГц с обща стойност 38 кГц. Този пилот тон постъпва на входа на радиоприемниците и съответно задейства стереодекодерът и в стереодекодерът се декодира сигналът и се извлича информацията от ляв и десен канал. Паралелно с този сигнал 38 кГц се излъчва и сигнал от 59 кГц пилот тон за РДС информацията, т.е. РДС-ът в радиостанциите или в който съдържа името на радиостанцията, а и много от радиостанциите вече използват и функцията изписване на песен по време на излъчването. Това става с подносеща честота пилот тон от 59 кГц, която също се генерира в стереокодерът на предавателят. В някои случаи може да бъде генерирана и като отделен RDS кодер, кодинг в предавателите. По-старите предаватели притежават само стереокодиране от 38 кГц и при тях, за да има RDS, както е изискването във всички UKV FM радиостанции в западния обхват 87,5-108 МГц, тогава се налага да се монтират такива предаватели, допълнителен RDS кодер, кодинг, който генерира честота от 59 кГц и чиято подносеща носи информацията за радиостанцията, име на песен и така нататък.